Добро утро! Тръгвам за Кранево, Албена. Направо, като се сетя, че имам да пътувам 6 часа до Северното Черноморие, бързо ми се отхожда, но пък мястото, на което ще бъдем, ме привлича за втора поредна година. С приятели ще бъдем. Смятам, че ще си изкараме много готино. Хайде, взимам ви с мен в Терма Вилидж, Кранево. Винаги зареждам на Лукойл, тъй като имам карта за отстъпка и съм натрупал сигурно ни 50 лева, които мога да ги използвам само за продукти от самата бензиностанция. Вече гориво не можеш да сипваш с точките, които си събрал. Горивото е станало 2,70, горе-долу с около 15 стотинки по-скъпо от една-две седмици насам. Но ще видим дали ще расте повече. След 5 часово пътуване, ето пристигнахме в Терма Вилидж. Ето този басейн, който виждате тук, е с олимпийски размери, а пък тази ледена пързалка също е с олимпийски размери. Тук идват много известни спортисти да тренират. Така. Видим на стъклото, виждаме ли се добре? Горе-долу. Ето ме и мен. След 5 часа каране съм добре. Ето и в хотела те посрещат с welcome drink, винце, плокчета, бомбонки. Много добре. Ето ги виличките, за тези, които ви говорих. Всяка една вила е на различен регион в Италия. Ние, доколкото разбрах, сега сме в Бергамо 2. Ще видим коя е тази. Ето тази тук, нали? Да. От далечината. Имате глупани мацки. Ето, виждате ли какви интересни статуи? Италиански мрамор. Италиански мрамор. Тук ми подсказват. От управата на хотела. Хоп. Ще е думна ли се? А, ето. Ех, че яко. Охо, имаме 2 етажа. Вижте сега какво. Е, брутално яко. Брутално яко. Е, суперско. Много благодарим. Вижте, вила като вила. Е, това е вила. Здрасти! Я да видим сега банята. Е много яко. Не знам колко успявате да видите на видеото. Но стила си е точно италиански. Я да видим сега нагоре като се качим. Бе, аз тази ще се окажат, бе. Я да видим. Охо, още една баня. Браво. Браво. Значи заслужено. Тук човек да си остави парите, без да му мигне окото. За 3 нощувки, мисля, че излизаше около 1800 лева, но тук мога да спът поне 5 човека. Което прави по 120 лева на вечер, което си е много добре. Браво. Супер яко. Много съм доволен. Айде, време за обяд по една капричоза, която е направена на италианската пеш. Ето там, тук сме сега в ресторант Ватикан, който е лакартният ресторант на Терма Вилидж. Ето още една. Тук сме си взели с гущица и майонез. Времето е приятно, изобщо не е топло, така приятно слънце, не напича. Сравнително
по-малко хора има от миналата година, поне тук в този комплекс, това ми прави впечатление. Бяхме миналата година по същото време. Няма лудница, всичко за сега върви окей. Сега ще видим и на плажа какво е положението. Комплексът ти подсигурява хавлия, шезлонг, чадър. Можеш и на басейна да си, нали, в зависимост от това какви са твоите желания. Плажа на края му е един от най-големите, с най-голяма ивица, така че се предполага, че ще бъде спокойно и там. Ето ни вече на плажа, 4:30, прекрасно е времето, не тият жега. Има някакви мушички, които не спират да ти се лепат по тялото и да те хапват. Това е малко дискомфортно. Иначе водата си е добра, летат дрончета. Водата е спокойна, чиста. Мисля след малко да видя дали да карам джет. Върнахме се от плаж и още малко е време за вечеря. Разбира се, ще си бъдем тук в вилата, но след това ще отидем и до морска гара във Варна при наши приятели, които ще ни покажат и готини местенца във Варна за петък вечер. Силно се надявам да има места, защото все пак през лятото във Варна знаете колко е пълна. Често ми препоръчвате да посещавам повече места във Варна, именно заради това ще отидем и до морската ни столица. Искам да ме извините, но забравих да ви снимам вечерята във Варна. Бяхме в Капитан Кук с още поне 10 човека. Уникална гледка, уникална атмосфера, добро обслужване. Но аз съм най-големия кръг и намерих косъм в салатата си. Мидиите, които си ги поръчах, също не ми допаднаха. Сумата, която дадох за вечерята, беше 30 лева, тъй като ми извадиха салатата от сметката, което е похвално. Сега вечеряме в плажният ресторант на Терма Вилидж. Миналата година ме очароваха с презентацията на ястията им. Тази година също не отстъпва. Ето, може да видите калмарите, колко красиво изглеждат, аромата, гръцката салата, мидите. Поръчал съм си едно просеко, знаете, че не пия много, но поне за на здраве. Също така имаме лимонада с нар и тюня, не съм пробвал нещо подобно сега. Предполагам, че е свежо и готово. Вечерта имаме идея пак да отидем до Варна. Този път ще ви покажа какво ще правим. Дали ще се разхождаме по главното, дали ще ходим на бар, на клуб, дали ще ходим при Бобо Армани, който ме е поканил в клуба със смърт да бой си и да ме изкарва на сцената. Това вече не ви гарантирам, че ще стигнем до там. Закусихме, вече сме на плажа. За днескашния ден, който всъщност ни е и последен, имаме да свършим няколко важни неща. Трябва да снимаме спа зоната на хотела. Трябва да ви покажа кадри от солната им стая, която е изключително така искана и желана услуга в хотела от децата, от семействата, защото знаете нейните ползи. След това ще дойде време вече да си тръгваме към София. Това е може би най-гадната и неприятна част от цялото пътуване, защото се зарибявам хипер много на всяко едно от местата, на които съм, и много трудно се връщам обратно към града ни. Но другия уикенд, живи и здрави, отново имаме ангажимент и отново ще ви направя съпричастни. Ето, че си има хора на нашето Черноморие. Повечето може би са румънски туристи тук в Северното. Но ми и доста българи, поляци, украинци и руснаци. Водата, между другото, вече втори месец съм плът на нашето море. И отдавна не съм я виждал толкова чиста. Ето, че вече сме в солната стая в Терма Вилидж. Тук концентрацията на соли е доста по
по-силна, отколкото другите, в които съм бил в София. А затова съвсем накратко така ще ви снимам, защото по принцип не е много добре за телефоните. Ето да видите каква е гледката от самата солна стая към басейна с олимпийски размери. Тръгваме си от Терма Вилидж, заредени с много емоции, с добро настроение. Беше изключително приятно и благодарим за цялото гостоприемство. Аз лично силно ви препоръчвам да го посетите комплекса. Да, има така на моменти доста нахални туристи. В по-спокойните сезони и периоди би могло наистина да бъде 10 от 10 вашето преживяване. А сега на нас ни предстои дълъг път. Сега ще ви кажа вече чао, след като ви покажа традицията какво повелява. Всяка неделя, вечерта, когато се прибирам от някой ангажимент по морето, винаги се отбивам при моят приятел Зеко на магистралата, около 60-я километър посока София. Това са традиционните неща, които всеки път консумирам. Турския хляб, телешкия шиш с различните салати и разбира се едно ярянче. Ще видим сега дали нещо за десертче ще вземем. Това ви хубава вечер, хубаво е да ви гледам в очите, както се казва, и до следващия влог.